развитието на резултата може и малко нелогично да звучи това, което аз вече казах пред някои ваши колеги, но аз смятам, че нашия отбор стоеше добре чисто футболно първото полувреме. Нищо, че губихме в резултата. Второто полувреме обаче с малко повече борба, не толкова футболни приеми, с повече хъс, с повече желание успяхме да обърнем мача и да вземем тия важни за нас три точки. И то това се брои. Но имаме много слабости още, много елементарни грешки, които аз смятам, че колкото повече време минава, толкова по-добре за нас. Други въпроси? Господин Хубчев, с селекцията на този етап до каква степен е приключила или продължавате да тренирате? Трябва да използвам пак малко клишета. Селекцията е отворен процес. Не е приключила, но всичко е в рамките на възможностите на Берое в момента. Абсолютно всичко. Аз това съм обещал на хората, които в момента се грижат за Берое, или все още се грижат, или ще се грижат за Берое, че няма да бъде взет футболист над тия неща, които са ми казали на мен, тия възможности. И е много трудно да намерим подходящ човек точно в този период, подготвен за тия условия. Но затова казах преди малко, мисля, че времето работи за нас, защото аз съм от... Няма и 3 седмици с този отбор и не го крия. За мен отбора или някой от футболистите не са физически подготвени, така както аз си представям и така както аз искам. Колко е важно, че ще може да използвате още двама играчи следващия матч, тъй като на практика нямахте пълна група? Тия хора, които бяха наказани днеска, са си извоювали сами доброто име и могат смело да кажа, че са футболисти, на които Берое разчита. Или е разчитало, както са в Берое. Не само те, а всеки един ни е важен. Всеки един. Тъй като ние, нашата група не е много голяма. Днеска даже не можахме да я запълним. Доколко сте доволен от това, че футболистите отговориха на вашите думи на пресконференцията, казахте, че с раздаване ще се върне публиката и с победи. Днес и раздаване видяхме и победи. Това, с което започнах и развитието на резултата, говори за един морал. И то е доста висок морал. Повече желание, повече спортна злоба. Успяхме да обърнем матча и това ще е едно от важните неща, които ще търсим. Един банален въпрос, все пак това е целта, която са се поставили вие за отбора през пролетта, чисто футболно. Преди малко ваш колега ми зададе същия въпрос, ще си позволя пред вас да не го коментирам. Може би, когато вече има легитимно ръководство, ако искате, попитайте ги тях. Футболистите знаят много добре, но аз ще си позволя да не, все още да не съобщаваме никакви сили. Амид Битон дали ще бъде на ваше разположение на следващия матч? Да, обещах, че ще бъде. Той просто времето не стигна или нещо, имаше технически проблем с картокирането му, но казаха, че във вторник ще бъде всичко наред. Проблем ли е, че играе толкова рано Берое и следващия матч е 12:30, за футболистите знам, че е по-различен? Не. Еднакво по същото време и противника трябва да играе. Не мисля, че е проблем. Всичко ще бъде цинично, ако никой от нас се питате и за отношенията ви с Левски, сигурно няма да коментирате. Може... Моля ви, отговорих на този въпрос преди малко. Нека за мача да говоря. Няма как да говоря на тая тема. А кога бихте говорили там? Когато му дойде времето. Беше казал един политик от по-далечното минало. Един политик от по-близкото минало. Беше казал и всеки сам ще си преценя. Аз ще кажа моето мнение, разбира се, аз съм страна в спора. Ако някой ми повярва, повярва. Ако трябва, ще покажат и документи, официални документи. Аз съм готов да ги покажа, само че трябва да мине определен период от време. И както казахме, всеки сам да преценя. Кой е виновен и кой не. Колеги, благодаря ви.